Здравейте! Много хора ме познават и са наясно, че аз обичам Бог. И тази вечер аз реших съвсем така открито да си направя този видеоматериал. Искам да ви прочета една молитва на Исус Христос към Отец. И ще поговоря върху самата молитва за 4 точки, за които смятам, че Святия Дух на Библията ме води. И понеже ми е за първи път и се притеснявам доста, затова много се извинявам, искам да направя този видеоматериал, съответно да насърча вярващите, да не се отказват, да бъдат горещи, да обичат Бог. А тези, които са плътско християни, казват: аз съм християнин, но в сърцата си все още не са си отдали на Исус Христос. Искам да насърча колкото може повече хора, защото нашия свят е много зле, вече на никъде. Е хубаво, докато още сме живи, няма значение на каква възраст сме, да осъзнаем, че ние сме създадени от Бог, ние принадлежим на Бог и един ден рано или късно ние ще се върнем и при Бог. И ето и защо е хубаво да познаваме Бог, да познаваме Исус, да познаваме самото Слово. И така, това е Йоан, 17 глава, първо свещенска молитва на Исус Христос. Това са 4 точки, по които ще говоря тази вечер и ще се опитам основно да обясня какво значи тази молитва към Отец, защото тя е много важна за нас самите. Така. Отче, дойде часът, прослави сина си, за да те прослави и сина ти. Според властта, която си му дал над всяка плът, за да даде вечен живот на всички, които си му дал. А вечен живот е това: да познават Тебе, единственият, истинския Бог и пратеният от Тебе Исус Христос. Така, какво иска да каже с това нещо Исус към Отец? Че ние не познаваме Бог. И все е така. Исус дойде на земята, Той беше Словото от Бог и се роди в плът. И стана човек. За да познаваме Исус, да познаваме Неговото Слово и за да повярваме и да познаем Бог. Както току-що казах, че ние трябва да сме наясно откъде идваме и къде ще се върнем. Това е първа точка. Втора точка, това е 4 стих до 5 стих. Аз те прославих на земята, казва Исус, извърших делото, което ми бе възложил да изпълня. А сега прослави ме и ти, Отче, от Тебе самият, със славата, която имах от Тебе преди съществуването на света. Така, тук става много интересно. Значи, светът беше мрак. Господ създаде светлина, видя, че е красиво и реши да отдели мракът от светлината. Светлината беше ден, а мракът беше нощ. Значи, първите родители, първите хора, Адам и Ева, още не бяха съществували от Бог с Божието дихание, защото те са създадени от пръст. Ето защо, какво казва Исус? Че Той е преди сътворението на земята. Че Той е преди всичко, което нашите очи виждат по земята. Че Той е наедно с Отец. Това е втора точка. Трета точка, това е 6 стих до 8 стих. Открих Твоето име на хората, които си ми дал от света, а те бяха Твои и Ти ми ги даде. И спазиха Твоето слово. Сега разбраха, че всичко, което си ми дал, е от Тебе, защото им предадох словата, които Ти ми даде, и те приеха и разбраха истината, че съм излязъл от Тебе, и повярваха, че Ти си ме изпратил. Какво иска да каже Исус Христос?
Понеже не сме познавали добре Отца, ето защо Отец изпрати Синът си Исус Христос на земята и чрез Исус да познаем и Отец. Ето защо Исус преживе, когато беше човек на земята, преди да се възвиси на небето, защото Той също е с Отец на едно. Както ние казваме Отче, така казваме на Исус самият Господи. Просто Той с Отец е на едно. И ето защо Той тук потвърждава за какво е бил изпратен. Е бил изпратен заради нас. Да прослави Отец, да разгласи Неговото Слово. Само момент. Сега 4-та точка казвам аз. Това е 9 стих, 12 глава. Аз се моля за тях, не за света се моля, а тези, които си ми дал, защото са Твои. И всичко мое е Твое, и Твоето е мое. И се прославих чрез тях. Не съм вече в света, но те са в света. Аз идвам пред Тебе, Отче святи. Опази ги чрез Твоето име, тях, които си ми дал, за да бъдат едно, както сме ние. Когато бях с тях, аз ги пазех чрез Твоето име. Значи, какво иска да каже Исус на Отец? Кого да опази Той? Кого е поверил Отец в Неговата ръка? Значи, ние говорим тук става въпрос за Израил. Защото Отец наистина е обичал много Израиловото племе, израилския народ. И Той заради тях е изпратил своя син. Защото те са били неверни, кланяли се на чужди богове, на стълбове, на камъни, на какво ли не. Правили са много грехове и така нататък. И заради тях Отец изпрати сина си Исус Христос. И между тези хора, между Израил, Исус намери 12 ученика, които Той ги освети и ги направи апостоли. И Той чрез тях разнеси Словото по цялото лице на земята. Значи Неговото Слово Той не остана само в Израил. Затова Той обикна тези 12 апостоли, тези 12 ученика, обикна ги, с тях живя дълго време, ходиха по земята и извинявам се, и Той просто предаде Неговото си учение, прославата на Отец в тях самите. Това е 3 глава. Извинете, това е 4 глава. 5 глава, 5 точка искам да кажа, прощавайте. Това е 24 стих до 62. Това е много кратко. Така. Отче, тези, които си ми дал, желая и те да бъдат с мене, там, където съм аз, за да гледат моята слава, която си ми дал, защото ти ми обикна преди сътворението на земята. Отче, праведни, светът не те позна, но аз те познах, и те познаха, че ти си ме изпратил. Аз им възвестих Твоето име и ще го възвестявам. Та любовта, с която си ме обикнал, да бъде в тях и аз в тях. Значи, какво казва Исус Христос? Говорим за тези 12 апостоли. И тук малко по-нагоре в самата молитва
мога само да кажа, че Исус се моли и за онези, които ще повярват чрез Словото, които ще прочитат и ще чуят за самото Слово. Не само за учениците, не само за Израил, искам да кажа. И ето защо, ако Исус се възвиси на небето, след като го разпънаха на кръста, умря за нас, проля кръвта си за нас, плати висока цена, даде живота си за нас, и неговите ученици го обикнаха и приеха Святия Дух от него, след като той възкръста на земята, преди да се възвиси, значи преди неговото разпъване, той се е молил за тях, защото искал да ги опази истински на земята. Ако ние вярваме както те са вярвали в Него, бъдете сигурни, че и ние ще бъдем защитени от нашия Господ Бог. Аз се надявам, че успях мъничко да помогна, да разбереме, да обобщим тези точки. Значи, ние не зависим от самите себе си. Ние не си принадлежим. Ние сме от Бог. Ние принадлежим на Бог. Ние ще отидем на Бог. Ще отидем и при Бог. Хубаво е да познаваме Бог. Хубаво е да знаем откъде идваме. Хубаво е да знаем и къде ще отидем след това, защото ако ние не познаваме Словото, ако ние не познаваме Бог, ако ние не сме дали сърцата на Бог, искам да кажа още, че нашия баща е дявол, е Сатана. Ние сме лъжливи като него. Защото от уста казваме Господи, Господи, а по сърцата сме лицемерни, сме студени и лъжливи. Ето защо аз препоръчвам, ако нямате сърце дори за Господ, поне прочетете Библията от любопитство. И аз вярвам, че Святия Дух на Словото ще ви докосне, ще ви разобличи, ще се покаете пред Господа Бог, ще поискате прошка от Господа Бог, нашия Исус, и чрез Исус ще се спасите, докато сте живи на земята. Защото там, където ще отидете, там, където е Отец и Синът, там няма прошка. Прошката е тук, преживе на земята. Осъзнаването е тук, да го разбереме това нещо. Че ние не принадлежим от себе си. Ние не сме вечни тук на земята. Господ ни е дал години, дал ни дни, месеци, в които ние да осъзнаем това нещо, да се покаем за това нещо, да разберем, че ние служим на Бог, ние принадлежим на Бог. И аз искам само да ви кажа, че нашия Господ Бог много ни обича. До толкова много ни обича, че даде своя Син Исус Христос, пожертва го за нас. Обръщам се специално към православните. Откажете се от курбаните, от Гергьовден, от такива работи, от свещи. Не дейте, хора, защото това е голям грях. Господ пожертва Исус Христос заради нас грешните, за да не погине нито един, а в Неговото име да имаме вечен живот и да сме живи и здрави, както тук на земята сме в името Христово, така и да прибъдем в Господ горе на небето. Аз приключвам за сега. Следващия път надявам се, че ще бъда по-изразителна, много по-ясна. Господ Бог Исус Христос да ви благослови. Лека вечер ви желая и до скоро виждане.